Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Дани Йорданов. Получихме предсинтелен сигнал за сеч във вододайната зона на язовир Искър. Тя се намира точно тук, между шосето и самия язовир. И от господаря на ефира тръгваме последите на този сигнал, за да разберем каква е истината. Тук е началото на санитарно-охранителна зона, втори пояс. Забрани колкото щеш, включително и за къмпингуване. Но да видим тези коловози къде ще ни отведат. Отвеждат ни до сечище, до сами брега на язовира. Ръждясала ограда влиза във водата. Какво ли огражда тя? Е, от кога се появиха частни имоти във вододайната зона на София? Стотици декари гора между шосето София-Самоков и брега на язовира бяха върнати на наследниците на жителите на три села, останали на дъното му. Всеки жител на трите села Калково, Шишманово и Горни Пасарел, заляти от язовира, подробно описват всичките си имоти. Кои ниви остават под водата и кои не. През 1952 година Министерският съвет постановява къщите на преселниците да се оценяват по тяхната реална стойност, а земите им да се заплащат по тарифни цени, разбирай на безценица. 5 години по-късно паричните обезщетения за одържавените имоти са изплатени. Някогашните ниви по брега на язовира вече са гъста гора, която укрепва бреговете срещу ерозия и свлачища. Върнати са на хората, които пък мигновенно ги препродават. Новите собственици, случая в местността Ренов Дол, малко преди Щъркилово гнездо, искат да си строят вили и се започва безогледна сеч. Ето защо днес се прокарват пътища до частните имоти по брега на питейната вода на милионна София. Тази зона е в територията на столичния район Панчарево. Потърсихме специалисти от отдел инфраструктура и екология и се оказа, че от нас научиха за безобразията. Другото има и частни имоти в този път. Има и пупове. Не знам за къде става дума, но ще го проверим. Може да имате разрешение за отчитане. Очаквайте как кметът на село Долни Окол разяснява далаверата с имотите по брега на язовира. Поред мен това е нередно. Затова, защото това е питейната вода на жителите на град София. Уникална държава! Уникални частници! Ето как частния интерес заплашва обществения. Още в петък очаквайте продължението, където ще разберем как е построен язовир Искър и защо ударно са били залесени бреговете му.